всичките бандити пред най-върховния бандит. Не може плът да го притиска или прониже бърз патрон. Той действа както си поиска от своя зъл престъпен трон. В ръката му зареса пешки, войните, земна суета. Прекършва сам съдби човешки, когато тласне ги в смъртта. Облечен с мантия измама, си има свой репертуар. Преправя се на ангел в храма или върти се като зар. С власт от хиляди години земята мачка и гнети, владее армии с гадини душите да опасти. Купува съвести, престоли, търгува с тайни грехове, играе мръсните си роли и благодетелно се зове. Но пак в природата му има пределна смелост, страшен трус, че той змия е уязвима, щом някак чуе за Исус. Когато мечът го посича излъскан с прах, свят и бял, на коленете си се свлича подобно древни парца. И нека верният да знае, че Господ Дух е пратил в дар, от който в тъмното ридае проклетият и паднал звяр. Бледнеят всичките бандити пред най-върховния бандит, но има святост над звездите и меч пределно страховит. Въртиш ли го с Христова вяра, пронизваш мрак и тъмнина и чезне като сянка стара бандитът с име Сатана.